хвана колата, където ни свети в... Нашия, ако не видите, трябва да свети. Иначе няма се вижда. Добре. Ще го издържим. Ако не искате, да ще го гасим. Не, освен това, няма да лъжим, т.е. да разпита сме, няма проблем. Няма никакъв проблем. Добре. Благодаря ви първо за вниманието. Микрофон някак също го е добре. Да. Благодаря ви за вниманието. Това, което днес искам да ви представя, е част от работата, която сме направили в Министерството на регионалното развитие съвместно с САПИ в последните два месеца. Мога да кажа, че включително тази работа беше започнала от включително предишния кабинет. Направили сме един изключително пълен и така доста задълбочен анализ на състоянието на основните пътища в България, т.е. автомагистралите и скоростните пътища, които, за съжаление, са плод на доста дълъг коментар, знаете, и в приват в медиите. Искахме наистина да ви представиме това, което като анализ, това, което е изградено във времето назад, и това, което, за съжаление, предстои изключително успешно да се построи, защото, за съжаление, състоянието на като километри, като обхват на, на основните магистрали е в изключително лошо състояние, т.е. изключително незадоволително състояние като дължина и като връзки на всички тези магистрали. Това, което сме нарекли днеска на нашето представане, е магистралите на България вчера, днес и утре. И сега ще започна да ви представям поетапно магистралите. Значи България, това, което е минимум, което се нуждае, се нуждае от 2100 км стратегически пътни участъци. Към този момент са изградени 870 км, а 1230 км остава да бъдат изградени. Виждате за колко време, какво е направено, като аз мога да кажа, че тези 2100 км, за които се нуждае, може би са, би трябвало да са като, реално като необходимост в рамките, може би, на преди 10 години. Съжаление, все повече и все повече нарастват необходимостта за изграждането на магистрали и пътища. Сега ще помоля следващия. Това е картата на България. До 2000-та година, виждате в червено, са построени 15,43% от магистралите. Това, което мога да ви кажа, са автомагистрала Тракия, от която са изградени 167 км, автомагистрала Хемус 112 км, от автомагистрала Марица 23,9 км, от Черно море 11 км, това е до Варна. И общо взето виждате в какви малки участъци това са построени тези 15,43 км. Извинявам се, да, това е до 2000 година, точно така. Сега, в периода от 2000-та до 2020-та година са построени 6,66 км от тези магистрали или са построени 140 км общо магистрали. От това са построени автомагистрал... Да, 2010, извинявам се. Са построени автомагистрала Тракия 77 км, от автомагистрала Хемус 10 км, от автомагистрала Струма 17 км, от Марица 30,29 км и общо заето това са основните магистрали, които са построени и общо, както казах, 140 км са построени и от тези километри са 6,66 км са построени. Виждате на следващата карта, това са магистралите, които са построени след 2010 година до днешна дата или представляват 19,33 км. Извинявам се, 19,33%, от които 116 км са на Тракия, 30 км са в Хемус,
123 км са Струма. Това е периода, в който, знаете, с европейски пари беше построен Струма. От Марица са 71 км и от магистрала Европа са 33 км. И общата дължина е 405 км, на което са изградени в този период. Следващата карта, която сме приготвили и искаме да ви покажем на вашето внимание, това са участъците на магистралите, които са в строеж. Те представляват 186 км или общо 8,86%. Тези магистрали в момента се строят 67 км от Хемус. Това са първи, втори и трети лот на Хемус. От магистрала Струма са 17 км, от магистрала Европа 14,5 км или общо имаме 186 км, имаме път, главен път 1, който са 87 км. На следващата карта, която ще видите в оранжевия цвят, това са магистралите, които в момента са с проектна готовност. Това са магистралата Русе-Велико Търново, която е с 75 км проектна готовност. Магистрала Хемус има 96 км пътна готовност. Магистрала Европа 16,5 км пътна готовност. Ще се спра конкретно за тези проектни готовности, които имате. Които имаме, знаете, че на магистрала Русе Бяла и обхода на Бяла беше тази магистрала до Велико Търново беше обявена за национален обект от сегашния служебен кабинет. В момента в участък от Русе Бяла обхода на Бяла, миналата седмица е гледано на Върховен съвет и може би днес или утре ще издам заповед за одобряване на подробен устройствен план в тази част. Можем да кажем, че в този участък магистралата наистина започва да се проектира, т.е. имаме проект, тепърва ще се прави технически проект, но все пак тази магистрала е в някаква напреднала готовност за проектиране. Другият участък, за който искам да спомена, това е магистрала Хемус. Там знаете, че имаше проект за 4, 5 и 6 лот. Беше направено отчуждаването в минен служебен кабинет за 4 и 5 лот. 6 лот сега приключва отчуждаването. За съжаление, това са двете участъка с констатираното незаконно строителство. И мога да кажа, без да бъде на последно място като коментар, е магистрала Европа. Магистрала Европа, за мен това беше най-проблемният участък като забавяне във времето. Имайте предвид, че той трябва да бъде изграден до 2023 година. За съжаление, имаше абсолютно готова и ясна проектна готовност. В края на миналата година не се случи нищо, не се одобри проекта, не се одобри подробен устройствен план. Това, което в момента сме направили, аз подписах споразумение с кмета на Костинбрук, тъй като имаше проблем с самата община. И в момента проектът изцяло съгласуван с всички институции и утре ще бъде гледан на Върховен експертен съвет. Предполагам, че до няколко дена също ще бъде одобрен подробен устройствен план на магистрала Европа. Това е последният участък, който, за съжаление, е изостанал и няма одобрен подробен устройствен план. Също ще трябва ударно да се отчуждава и, разбира се, и да се строи по най-бързия начин. Виждате, че даже и там, където имало проектна готовност, имало периоди, в които е имало забавяне с самите процедури с проектната готовност. Сега това, което искам обаче да ви обърна внимание и да видите наистина това, което ни предстои и това, което, за съжаление, го виждате колко е много на картата. Това са магистралите, които са изключително важни. Тези магистрали, за съжаление, представляват 38% от всички трасета, т.е. може да се каже, че 38% от магистралите, които трябва да се проектират и да се построят в България, са в изключително незадоволително нито проектанско, естествено и никакво строително решение. Ще ви обърна внимание първо на най-важното направление. Най-важното направление е посоката север-юг от Русе за Маказа. Това е изключително важно направление, което, съжаление, с години почти не е било коментирано, а това е връзката от Румъния към Гърция. Това е изключително важен европейски коридор.
Казах ви, че започнахме с първата част от тази връзка, но за съжаление този участък е изключително важен и той е с обща дължина Русе-Велико Търно на 67 км и след това Велико Търно-Свиленград има още 218 км. Това бих казал, че е изключително важен належащо да се започне максимално бързо се проектира да се строи. Другите магистрали, за които най-вероятно и вие знаете, е магистрала Черно море, която много време в обсъда на всякакви коментари. За съжаление, магистрала Черно море в много незадоволително така състояние на тема проектиране, камо ли пък и строителство, естествено, че няма. Не знам дали знаете, но според мен една от най-важните, също много важни магистрали е магистрала Рила, която магистрала е връзката между магистрала Тракия, магистрала Струма и връзка с КПП-то с Северна Македония, още повече, че тази магистрала се предвижда включително и връзка с Хемус. Този ринг, който освен, че довежда магистралата до границата ни с Северна Македония, този ринг е връзка с три магистрали, който включително представлява един много сериозен обход на София, за да може да облегчи изключително движението не само на София, връзката с всички магистрали. За съжаление, тя просто остава само коментирана. Това, което естествено не трябва да забравяме, магистрала Хемус. Магистралата Хемус, за съжаление, също без проектни решения в 7, 8 и 9 лот. Надяваме се, говоря съм с колегите от АПИ, да можем да се намери бързо решение в този проблем, за да може и тази магистрала да има цялостно проектно решение и да може да се продължи да се строи на цяло. Не трябва да се забравя в никакъв случай връзката с тунела под Петрохан. Имал съм възможността да го коментирам. Това ще облегчи около 70 км по-къс участък, отколкото в момента, което се изгражда със скоростния път, който е от Видин към Ботевград. И според така мене, пък и според много експерти в пътното строителство, тя е изключително важен коридор, защото на практика това е най-пряката връзка в коридора север-юг от Видин към Кулата. Може да го видите сами да се уверите на картата. За съжаление и в скоростния път, който се в момента се строи от Видин до Ботевград, също е един участък, който е от Монтана до Враца, в който също няма осигурено трасе. Това е състоянието на магистралите в България. Виждате, за съжаление, че за да имаме една доста нормална и проходима пътна мрежа, какво се налага да бъдат построени от, както се казва, от следващите правителство, но наистина в най-кратък срок, защото проблема е много сериозен. Ще помоля следващото. И ако трябва да обобщим казваното до тук, имаме пътни участъци до 2000-та година, които са 324 км, построени пътни участъци от 2000-та до 2010-та година 140 км, построени пътни участъци от след 2010-та година са 405 км, пътни участъци строеж 186 км, пътни участъци с проектна готовност 229 км и бъдещи пътни участъци, т.е. това, за което говорим за утре, е 802 км и като сложиме и 229 км, които са все пак само в проектна готовност, разбирате, че ние сме построили не повече от половината от магистралите, които сме трябвали да построим преди 10 години. Това е цялата карта. Виждате ги с червения цвят плътния са построените магистрали в периода до 2000-та година, след това тези, които са с лилавото, са построени в следващия период, с синьото са построени до днешна дата, с зеленото с участъци, които в момента се строят, с оранжевото, което имаме в момента проектна готовност и за съжаление преобладаващото е червения пунктир, който са магистралите, които тепърва трябва да се проектират и строят. Това, така или иначе ще ви дадем тази информация, вие винаги може да си я анализирате. Това е европейска статистика за гъстотата на автомагистралите на 100 квадратни километра.
към 2018 година. И това, което сега искам да ви представя още, ще му е следващия. Направили сме едно сравнение. Значи към 2022 година България в момента сме с 0,75 км на 100 км квадратна площ. Взели сме на сравнение Хърватия, която мога да кажа, че е държава, нали, общо взето от нашата черга, общо казвам. Хърватия в момента е с 2,33 км на 100 квадратни км. Виждате разликата, за съжаление, с държава, която е Хърватия. Тя също, разбира се, е държава, както и нас, която освен всичко останало, през нея минава и транзитен, доста сериозен транзитен поток. И затова бих казал, че тя е изключително добра за сравнение с България. Това са фактите, за съжаление, това е анализа, който сме направили, и от този анализ мога да кажа ясно да се каже, че ако България има нужда от 2100 км магистрали, при положение, че построени 870 и остават 1230 км. Наистина бих казал и мога да предложа съвсем смело, като приоритет за следващите правителства, да бъде завършен целият процес на проектиране, ускоряван на всички съгласувателни процедури, стриктен временен график за реализация и ясна стратегия. Това, за съжаление, което съм си позволил да говоря няколко пъти, за съжаление, се оказва изключително верно. Това, за което мисля, че и този анализ би трябвало да ми стане ясно, че наистина България за сега, за съжаление, няма ясна стратегия по строителство на големите инфраструктурни обекти и естествено резултатите са такива, каквито всичките ги виждаме. За съжаление, всички спорове стават за дадени пари, за някакви малки участъци, за съжаление, нямаме нито ясна представа кога ще завършим проектирането на магистралите, нито имаме ясна представа кога ще ги изградим. Тоест ние сме се забавили изключително много и би трябвало следващите правителства да направят наистина тази стратегия, да го проектират, защото ние сме изостанали изключително много във времето. Благодаря ви за вниманието. Както се досещате, искам да ви запитам, гледам колко задачи имате. Желая ли България да разчита на китайската експертиза и финансиране за изпълняването на тази цел? Благодаря. Този въпрос е към редовен кабинет, а не към служебен, защото все пак аз мога да направя анализ чисто, нали, като технически параметри, като състояние, а наистина от тук нататък един редовен кабинет трябва да преценява дали част от тези магистрали по какъв начин ще ги строи, как ще ги инвестира. Това е съвсем друга тема и тя тема не е на служебен регионален министър. Иначе въпросът ми наистина е много уместен, но най-вероятно ще за няколко месеца. Какво съдържат тези данни, които ми представихте, на липса на политическа воля, липса на работници, липса на проектанти? Каква е причината за тези цифри, които ми представихте? Моето мнение е, че причината е за липса на стратегия и липса на регионално мислене като развитие на всички региони и не само на регионите, изобщо на цялата тази концепция, която трябва да се развият с пътищата. Аз много пъти съм го казал, ще го повторя, моето мнение е, че проблема е, че наистина всичко се е строяло на парче, без да има никаква яснота. Даже ще ви дам един пример, точно във връзка с вашия въпрос, че ние строим в момента скоростния път от Видин към Ботевград. Този път ще върже целият поток от Видин, ще го влее в магистрала Хемус, а не коментираме пътя, който е с тунела под Петрохан. Имайте предвид, че тунела под Петрохан е разработка от преди 30-40 години.
Тоест ние даже сме се отказали част от тези разработки и се опитаме да правим най-пряката връзка от една към друга магистрала и по този начин задръстваме и двете магистрали. По този повод ще кажа, че включително може би забравих, за което се извинявам, да ви добавя, че и магистрала Тракия, тя вече с двете си ленти от София до Марица, тя вече също е отдавна не може да поеме цялото движение, защото в тази си част Тракия е на практика две магистрали. Тоест това също е свързано според мен от липса на всякаква концепция. Имайте предвид, че поне аз си спомням, че преди години правиха ремонт на мостовете и сменяха цели мостови конструкции на Тракия и никой не се замисли, ако забелязвате, никой не се замисли има ли възможност и трябва ли да се разширява магистралата. Така че тези примери, които ви давам, мисля, че са ясен отговор на въпроса, който вие зададохте. Министър Шишков, от Ветя на Турбина, аз изборих 4 дълги правителства и няколко служебни. Казвате липса на стратегическо мислене. Тогава какви са препоръките въз основа на анализа, който сте направили към следващото редовно правителство, така че да бъдат изградени успешен порядък тези 1230? Аз мисля, че го казах, защото беше много ясно, че препоръките са наистина се направи една стратегия да се проектират всички магистрали изключително бързо, защото може би съм го казвал, ще го повторя, че даже няма проект на пътния възел между Хемус и Оста, която е Русе Велико Търново. Тоест трябва да се проектират всички магистрали и да се направи една изключително ясна стратегия по години, кое какво ще се прави. Все си мисля, че трябва да е Министерството на регионалното развитие. Разбира се, то само не може да го направи. Това трябва да има политическа воля на цялата държава. Още повече имайте предвид, че и самите приоритети, те също трябва да бъдат свързани не само с регионалното министерство. Имайте предвид, че това, което се коментира и знаете, че се водят разговори за още един мост над река Дунав при Русе, т.е. за трети мост. Втори на Трусе. А при Русе това означава, че потока, за който в момента говорим, моста Север-Юг, ще се натвари още повече. Затова казвам, че естествено всяко действие на държавата в някаква посока, включително с всички тези международни разговори, защото ние не сме сами в пространството, затова казах, че наистина през нас е най-изключително огромно транзитно движение. Всичките тези неща трябва да бъдат един много дълбок анализ да бъде направен. Това, което е моето мнение, аз ви го казах, споделих го, но наистина е изключително важно. България, по принцип, връзката Север-Юг, ако забелязвате, аз поне не си спомням някой да е говорил до този момент за тази връзка. А тя, освен всичко останало, че е изключително важна като транзитно движение, тя според мен е важна, защото ако тя бъде осигурена като връзка между Северна и Южна България, тя ще може да наистина да постигне един по-добър баланс, включително в развитието на двата региона. Магистрала Хемус си има своят икономически смисъл да бъде изградена до край, за да върже да има магистрала в Северна България, но връзката между двете магистрали през планината, включително и Черно море, са изключително важни, за да може регионите в Северна и Южна България да имат по-добър контакт, да не говорим, че има и огромно транзитно движение в тази посока. Министър Шишков, по данните, които показахте, виждаме, че близо половината от магистралите са изградени в периода 2010-2020, тогава само едно правителство с изключение на Орешарски управляващ. Но това е страничен въпрос. Отделно има два поне документа стратегически за пътната инфраструктура до 2030. Иначе без тези два документа България нямаше да получава европейски средства. Не знам дали сте запознати, те са публикувани включително един от документите на сайта на МРРБ. И в тази връзка от две години нямаме пуснат нито един магистрален участък. Пътния възел Бухово-Белокопитовци трябваше да бъде пуснат април 2020. Каква е причината да продължаваме да този участък да не се пуска? Доколкото знам, той част от съоръжението, което се изгражда в момента, не знам изградено ли от лот 9 на Хемус, за който вие твърдите, че няма проектна готовност. Кога ще бъде
бъде пуснат участъка от магистрала Европа, хората се вълнуват към границата със Сърбия, който трябваше да бъде готов април. Не април, това беше удължаването януари 2022 година. Какво се случва с готовия тунел железница, който две години чака служебни правителства, чака редовен кабинет да вземате решение за тези свлачища, за да могат хората да карат по магистрала? Просто отговорете това, което зависи от вас, а не неща, които не зависят от вас. Благодаря ви. И аз благодаря за въпроса, защото ще ви отговоря конкретно. За Шумен Бълкопитово другата седмица ще го пусна в експлоатация. Този участък беше участък, ако си спомняте, в предишния служебен кабинет, който стана авария и падна едно от подпорните стени на един мост. Участъкът в момента е готов. Моля? Това, което казвате, заблуждавате и не е вярно. Не е паднал, нищо не се е изрутило, самия изпълнител да не е задълбочавано. Просто не разпространявате неверно неща. Благодаря. Ще продължа. Този участък в момента е готов. Има да се вържи с електрическо просветление, има да се довършат определени процедури и затова ви казвам, тъй като знам, че до края на седмицата ще бъдат завършени процедурите, имаме готовност в следващата седмица да направим държавна приемателна комисия и да го въведем в експлоатация. Участъкът ще бъде пуснат, след като бъде въведен в експлоатация, а не да се снимаме, зарежем лентички. Относно магистрала Струма и тунела Железница, ще ви припомня, че октомври 2020 година се е случило това срутище, което се е срутило върху магистралата. Тогава е спряно строителството в този участък. В миналия служебен кабинет, аз като заместник министър на регионалното развитие, в септември месец съм установил при проверка този проблем. Възложил съм тогава на колегите от АПИ да направят проект. Към днешна дата имаме готов идеен проект за укрепване на свлачището. Тоест, ако забелязвате, имало едно доста сериозно забавяне, включително от октомври 2020 година, от което не може да държите отговорни, даже и служебните кабинети. Но няма значение. Въпросът, случилото се е случило наистина. Това, което ще направим в момента, до края на тази седмица и началото на другата седмица, ще пуснем единствено участък от 3 или 4 км, който в момента е готов. За съжаление, не е тунел Железница. Тунел Железница ще бъде готов след около месец, за което обаче няма да можем да пуснем движението заради проблема с свлачището. На времето, когато направих проверката, казах, че ще имаме тунел и няма да имаме път към него. Сега ситуацията е точно такава. Ще имаме тунел и няма да имаме път към него. Това, което обаче сме направили към този момент, за да можем да облегчим проблем, е при възлагането на започването на укрепване на свлачището, искаме да бъде поет ангажимент от строителя за 3 месеца да свърши първи етап на укрепване с една 6-метрова подпорна стена, така че да можем да осигурим пускане на движението в лентата, която е от Гърция към България. Тоест, поне в тази посока да може да пуснем тунела. Идеята, разбира се, няма да го пускаме ние в следващия редовен кабинет, но идеята е да може да осигурим пускането на тунела в евентуално около нова година, до края на годината, да може да пуснем тунела в тази посока. Идеята след разговорите с строителя за окончателното завършване на укрепване на свлачището е, че ще бъде във втората половина на следващата година. Т.е. тогава да може да бъдат пуснати лентите от другата страна. Тунела Железница ще бъде готов, но за съжаление без решаване на проблема с свлачището, което повтаря е от октомври 2020 година, не можем да пуснем цялостното движение. Казах ви каква е идеята, за да може да се облегчи проблема с Струма. Така че това, което е трябвало да направим, сме го направили и сме предвижили въпроса така, че да може да се отпуши чисто процедурно и да може да има яснота за завършването на този проблем. Не сме спряли да работим в тази посока, обратно, както виждате, сме работили в тази посока. За магистрал Европа, мога да кажеш
Задавам ти въпроса за... Предполагам, че става просто за последния участък. Удължение от много срока. Какво се случва? Хората, които пътуват, има хора, които всеки ден минават България, Сърбия, за да работят и се интересуват кога ще бъде пуснат този участък. Автомагистрала Европа към момента участъка, който визирате, предполагам участъка при ГКПП Калотина. В момента се работи, да, срока ще бъде удължен. Но работиме с разчета в най-кратки срокове да приключим работата по участъка. Може да кажете до кога ще бъде удължен? Това най-кратки срокове да слушаме от 2 години. От 5 години го слушат хората, търпението им изчерпване. Независимо от процедурите, които трябва да бъдат проведени по теренното обезпечаване на част от участъка, работиме така, че до края на годината да пуснем директното трасе, а всички останали дейности ще бъдат изпълнявани по етапно след това. Мисля, че позволете ми страничен въпрос, това е свързано с срокове. 10-20 седмица. Първи трябва да започне работа интерконектора. Какво става след 16? Днес ще завърши комисията, утре ще има решение за ползване. Ще можем в събота официалното рязане на лентата да е за нещо, което работи. След разрешението за ползване, днес ще завърши комисията. А това, което мога да кажа е, че за съжаление, фирмата доста дълго и мъчително време събираше документи. Накрая се наложи държавата да помага във всичките институции да събере документите. Събрахме и документите и ще го въведем в експлоатация с документите. Още един страничен въпрос, както отбеляза колегата. Днес е 27-я на 1 октомври. Ще осъмне ли България без пътно поддържане? Попрегледах поръчките преди да дойда. Видях, че има решение, но не видях нито един подписан договор. Какво ще се случи на 1 октомври, кога ще бъдат подписани договорите? Договорите вече са подписани. И не са подписани, има избрани изпълнители. Чакаме 10 дни на срок за обжалване. Всички са до 30, това нещо ще приключи. И на 1 октомври ще обявяваме поръчките с изпълнителите. По-малкото зимно, така наречено, зимно поддържане. Има избрани изпълнители, да, качете се в интернет, можете да ги видите. Да, видяхме. Да. Но договори подписани няма. Договори подписани. Мисля, че ми... чисто процедурно ви казвам, че трябва да мине 10-дневен срок за обжалване, който си е по закон, и се подписват договорите на 1. До 30 септември са... е срок. Ако има обжалване, какво правите? Ще намерим решение. Ще намерим решение. Аз го казах, че имаме решение, така че, както виждате, в момента всичко върви доста спокойно. А бихте ли казали, господин Иванов, да обясните към шефа на АПИ, видях, че сте прекратили процедурата, много странно, каква е причината за Разград и Перник, където е била по една оферта и след това в спешен порядък с договаряне ги възлагате пак на абсолютното същите фирми. Да. Тези два региона е само един изпълнител. Да. Е кандидатство. Законът ни дава това право поради техническа, поради документална нередност от страна на кандидата, за което не е проблем. Ние прекратихме и дадохме възможност, пак казвам, закона ни го позволява да прекратим процедурата и по член 79 да пуснем директно възлагане, като и към избрани изпълнител. Това кандидата просто е допуснал нередности част от документите, които е подал. Това не е проблем. Пак казвам, закона ни го позволява. Понеже има само един кандидат в тези региони. А подготвихте ли обикновено с други години през септември месец? Ни стояваха тук, показваха вече фирмите бяха закупили соби и така нататък заради пътищата в планината. Вече има ли, подготвили ли сте възлагане за покупката, защото все пак това поддържане са необходими материали? Не знам, фирмите разполагат ли с материали?
Сега, служебния кабинет няма и два месеца. От първия ден сме започнали процедурите за възлагане на зимното почистване. Не сме се бавили нито един ден, но те се изискват определено време като процедура. Естествено всички фирми, които са кандидатствали, още повече, че към днешна дата, включително се знае и класирането, всеки според мене може да си направи сметката да си осигури всичките тези материали. Всеки си е направил сметката като кандидатства, че ще си осигури материалите. Иначе въпросът ви е съвсем логичен и правилен. Въпросът е, че аз се връщам към едно от първите си изказвания като регионален министър, че едно от големите проблеми на предишното ръководство на АПИ е, че постави от положение на изключителен, така, мога да кажа, тежък цайтнот, постави и МРРБ, и цялото АПИ, и респективно новото ръководство в изключително тежък момент, заради това, че нямаше осигурено зимно почистване. Този разговор сме го водили на други пресконференции, както виждате, стигнахме до положението, в което в края на месеца ще имаме или в началото на другия месец ще имаме подписани договори. Тоест, един от най-важните, за съжаление, ангажименти, защото не считам, че трябваше да е най-важен ангажимент на регионалното министерство това, един от най-важните ангажименти за зимното почистване ще бъде осигурено. Министър Шишко, да ви попитам, колко много построените участъци на магистрали след 2020 година, които ги смятаме за нови, вече са за основен ремонт? Имате ли такава статистика? Това, което на първо четене мога да ви кажа, защото не знам има ли статистика, конкретно нямаме, но за съжаление мога да кажа, че участъкът, който е от Стара Загора до Ямбол, той започва наистина да става в изключително лошо състояние. Когато станах регионален министър, в първия ден поисках разрешенията за ползване на магистралите, за да разбера дали са изтекли гаранционните срокове. Бяха изтекли. Така че гаранционните срокове са изтекли. А иначе благодаря за въпроса, защото той беше много точен. Въпросът беше, кои са за основа ремонт. Защото в последните години знаете, че огромна част от основните ремонти, които се нуждава държавата, се прави по формата на текущи. Имайте предвид, че в разговорите с колегите от АПИ се установи наистина, че изключително малко пътища, които са правени ремонти, възлагани от АПИ, са възлагани като основни ремонти, независимо, че са имали проекти. Аз мога да ви дам един много ясен пример, защото говорим за Тракия. Ремонта на Тракия, който беше направен между Черпан и Стара Загора, според мен, нямаме пълен анализ все още, но според мен той си е бил изключително съвсем ясен основен ремонт, който беше направен също под формата на текущ ремонт. А иначе точно за това ви благодарих за въпроса, защото от тук нататък ремонтите, които следва да се правят на магистралите в участъци в лошо състояние, следва да бъдат основни и следва да бъдат правени с решение за строеж, с надзор и разрешение за ползване. Така че изключително ви благодаря за въпроса в тази посока. Разбира се, и за другите магистрали ще трябва да бъдат анализи, но моето мнение, най-малкото и като гражданин пътуваш по магистралите, мисля, че и на магистрала Марица има определени проблеми, но ще трябва да се направи анализ, защото това е едно от другите неща, които според мен в следващия редовен кабинет трябва да направи анализ на тези инфраструктурни обекти, които вече са за основен ремонт, да бъдат направени основен ремонт, за да може наистина тези магистрали да бъдат в добро състояние. Но имайте предвид, че част от проблема с рушаща се инфраструктура, т.е. която става изключително в лошо състояние за толкова кратко време, и това, за което си говорим, е, че те са изключително натварени тези магистрали. Т.е. в един момент в тях минава движение, може би по-голямо, колкото някой си е представил, и то, за съжаление, това движение се увеличава все повече и повече. Нали, знаете, че не е тайна, че в София за Варна се пътува по Тракия. Така че това също е част от този глобален проблем, за който си говорим, че нямаме магистрали и нямаме развита пътна мрежа, за да имаме такива връзки, че магистралите, които са построени, да не бъдат натварени по този начин. Витина не е пускан тунел. Поне не знам дали. А Ремишка ли?
Не. Ечемишка е пусна. На Ечемишка едната тръба беше осветление, която пуснахте движението. Защо? Кога ще бъде управо? Така, не е без осветление. В момента се правят тестовете технологичните, които отнемат около 10-15 дни за цялото осветление, да се направят настройките автоматичните за осветлението. Поради това не прекъсва, но не е спрямо осветлението по никакъв начин. Просто изисква технологично време, за да се направят окончателните тестове. Все пак го пуснахме малко по-рано от предвиденото, за да можем по някакъв начин да облегчим трафика. Дори малко. Благодаря ви за вниманието. И разчитам на вас в следващите кабинети наистина да изисквате това, за което си говорим, защото те са много важни, изключително важни. Както между другото искам да благодаря на всички журналисти, вие ми помогнахте изключително много за газовата връзка. Това, че бяхме заедно на проверките, ми помогнахте изключително много и на мен, и на цялата държава, да накараме наистина строителя да завърши това, което трябваше да завърши, за което ви благодаря.